Представи си двор, който винаги изглежда перфектно поддържан. Свежа, равномерно окосена трева, всеки ден. Без да отделяш време. Без тежки машини. Без усилие. Косачката робот работи напълно самостоятелно. Тя се движи интелигентно из тревната площ, преминава около дървета, алеи и препятствия и поддържа тревата равномерно окосена. Докато ти си на работа, почиваш у дома или прекарваш време с семейството си. Технологията се грижи за двора вместо теб. Когато батерията намалее, роботът автоматично се връща към зарядната станция, зарежда се и след това продължава косенето точно там, където е спрял. Тиха работа, прецизно косене, перфектна морава всеки ден. Без шум, без усилие, без загубено време. Модерно решение за всеки двор. Ако искаш и ти винаги поддържана морава, без да губиш часове в косене, посети stigastorum.com и разгледай косачките робот.